Така, Люси, ако не престанеш да се занимаваш с магии, лично аз ще намеря къде живееш и ще те подпукам, да знаеш. Преставаш да коментираш всеки клип на магии. Не искам да се занимавам с магии. Ясно ли ти? Нито в моя канал искам да коментираш, нито в нейния, нито в който и канал да е бил влизат на магии. Просто прекратяваш с магии. Просто не искам да ти видя скапания коментар там, не искам да ти видя шибания канал. Ясно ли ти? Представяш просто да се занимава с магии. Че къде те видиш, ще те разберат бой. Аз ти го казвам, ето казвам го пред всички. Не го казвам, нали, на коментар, да си каже тая това, тая онова. Аз го казвам на лице, за да го чуят всички. Ще те прибия. Хора, извинявам се за изразите, но просто не издържам. Тя ми лази по нервите и не мога, не издържам.